депутат от ДПС. Добре дошли, господин Костадинов. Добре заварваме. И председател на парламентарна комисия по транспорт, телекомуникация и съобщения. Ай, значи, вие сте от преялите с власт, за които господин Кадиев каза, но това е друга тема в нашия разговор. Така че нека първата да бъде. Не станаха ли много грешките, господин Костадинов, за, както казва Рада, за 20 ден един куп грешки? То не беше Тихолов, то не беше Сикаджията Иванов, то не беше Пеевски. Прекалено много грешки, прекалено много грешки. Може да се направи един отчетлив извод, че това правителство показва, че ще се съобразява с настроенията и с мнението на гражданското общество. Макар че според мен рискуваме да изпаднем от другата крайност, за всеки като се появи нещо, той да бъде отзоваван. Аз не знам съвсем детайлно казуса с колегата Иванов. Имам възможността да го познавам, тъй като ние сме от един град. Аз съм от Шумен и той е от Шумен. Доколкото ми е известно, той е бил преди 18 години, завършва и казарма, преди да бъде пред в университета, 3 месеца управител на застрахователния клон на компания СИП, която в момента е компания Българс. Не знам доколко това е укоримо, към този момент може и да е това, което се е занимава компанията, да е укоримо, след като министър на вътрешните работи господин Йовчев е преценил така. Но нека да не забравяме, че господин Бойко Борисов беше съдружник с половината от собствениците на СИК, произхожда от ЦИК и това не му попречи да бъде главен секретар на МВР, да бъде министър-председател. Значи е хубаво да съдим с един аршин. Абсолютно, само че проблемът е, че заради ГЕРБ вече търпението на хората се изчерпа до максимум. И от тук нататък никой няма право на грешка. Нали разбирате, че човек може да търпи, да понесе, по-важното да търпи, да понесе? Пак казвам е, че имаше мълниеносна реакция на министър-председателя. И може би в случая потърпеше въпрос на господин Иван Иванов, който според мен едва ли има някаква вина. Пак казвам, това се е случило много отдавна и едва ли той е правил нещо, което е нередно. Но така не, че министър-председател каза, че уволнявам дори и по съмнение. Е, сигурно, но в тези времена, като които да наричаме мутри, не знам, за това, за това не правя... Смущаващо да го кажа меко. Обаче, ако продължа въпроса на Цветанка за разликата между обществото, да кажем, 2001 или 2005 година и това, което е сега 2013 година и тези хора, които са на улицата, смятате ли, че губите, продължавате да губите доверието на хората, вместо да го печелите? Най-малко комуникационната среда в момента е друга. Ако 2001 година да се организира един митинг, трябваше да бъде подготвен в рамките на няколко дни, то сега това става в рамките на няколко часа. Но аз всъщност искам да говорим, ако разбира се, вие приемете и за това как се опитва да се прави подмяна. От един спонтанен митинг, който беше в петък, дъжда, хора, които излизаха, прочели нещо, имат чисто собствено виждане и така нататък, в момента една голяма част от хората, които излизат вечер по улиците, са докарани от провинция, докарани с автобуси. Имате данни за това? Да, с още имало пред НДК, ако се разходят, виждате, като видите, 50 автобуса събрани от различни области на България, едва ли те са дошли на концерт или на културен туризъм или на шопинг. Кой ги събира? И предполагам, че хора, които искат да предизвикат светкавични избори, това е официалната позиция на доскорошното управляващо от ГЕРБ. Но не виждаме само ГЕРБ, хората от протеста виждаме искат оставка на вашето правителство. Точно така. Въпросът е, кои са тези хора, преди да дойдат евентуално автобус. Точно така. И казах всичко това, аз не оспорвам правото на нито един, включително е този, който е платен да протестира. Това е тяхно право, не е законно нарушение да се плаща за участие в протест. Тук карам въпроса в моралната плоскост, защото отсещаме едни хора, които се опитват да ни бъдат морални съдници и които в крайна края ще казват, ние не признаваме тези резултати, защото на нас те не ни харесват. Вие може да сте направили правителство, но ние не сме доволни, искаме да има избори, очевидно до тогава, докато резултатът им хареса на тях. Аз обаче питам, какво става с тези 1 милион и 300 хиляди души, които са гласували за Коалиция за България, за Движението за права и свободи. Трябва ли да докараме, примерно, 50 или 100 хиляди души и да направим два контрамитинга? Гражданска война ли се опитва някой? Защото ние считаме, че едно правителство трябва да има своя кредит на доверие, особено когато то започва да предлага мерки. Няма как, когато правителството е управлявало само 15 дни, ние да кажем, че не сме доволни от неговата работа, че то очевидно не се справи и трябва да се ходи. Най-малко изисква се някаква толерантност. Дали тя ще бъде въпросните 100 дни, дали ще бъде 50 дни. Нека да има конкретен коментар по дадена политика,
да има същностни критики. Защото тук за нито едно от... Като започнем от областните управители и минем към господин Певски, никъде не съм чул същностни критики към някого. Не съм чул, примерно, някой да критикува господин Муса Палева Благоевград, защото е некомпетентен, неграмотен, неучил, корумпиран, крадлив, мързелив. Казват, не може човек от ДПС. Защото единствената разлика и това, за което е атакуван господин Муса Палев, е, че е мисълман. Не, не, не. Как да не? Вижте, това е... Знаете ли, прави впечатление понякога, че като говори човек срещу някого от ДПС, веднага се казва, ма защото съм мисълманин. Ма не е така, вие сте българска партия. Точно и подлежите на всяка критика, на която подлежат ГЕРБ, БСФ. И аз за това казвам, ако има всъщност не критика към Муса Палев за неговите качества, за неговото образование или нещо, аз съм готов да дебатирам. Няма ли такава изобщо? Аз не съм чул. Не съм чул някой да каже, Палев е неграмотен. Неподходящо образован, некомуникативен, мързелив. Не съм чул никакви... А протестиращите какво искат? Оставка твърдо, да, безапелационно, без аргументи. Не може човек от ДПС да бъде в Пиринска Македония. Както казаха, в Пазарджик не може, тук е центъра на 4-та революционния окръг от Априлското въстание, не може човек подкрепен от ДПС, защото областният управител на Пазарджик даже не е номинация на ДПС. Областният управител на Пловдив не е номинация на ДПС. Тук се опитва някой, разчиствайки собствените си желание за някакви властови позициониране и се започва влизане в една... А в Пловдив? Аз не знам господин Каймаканов да е член на Движението за права и свободи. Доколко знам, той е бил кандидат, независим кандидат за кмет на последните избори и участвал... С ДПС разбра се за някакви заеми дадени на господин Чакъров и за някакви връзки. Аз това го научавам сега от вас. Той го призна. Не знам, може би аз не мога да следя всичко, което тече в ефира, но също не съм чул по отношение на него някаква критика по отношение на неговите персонални качества. Знаете ли каква е критика? Каза се, бе, не може ДПС, защото ДПС е приятел, което вие ми казвате в началото, да? Дали на шега, дали анонсирайки, че ДПС е приятел от власт. Не го казвам аз, господин Кадиев, още по същото време. Ето, очевидно, господин Кадиев има да решава някакви, има желание да решава някакви собствени вътрешно-партийни позиционирания. Очевидно е решил, че в момента му е дошъл да оглави някакво алтернативно крило или някаква алтернативна политика на господин Сергей Станишев. Очевидно в момента търси аргументи в полза на себе си. Но видяхме, че когато той призова на позитам, имаше 30 човека. ДПС получава власт непропорционално на вота, който е получила от избирателите. Казва следното. Орешарски е десен. Министъра на финансите е десен. Заместник финансовите министри са десни. ДПС получи най-големите, най-ресурсните, най-важните комисии в парламента. Освен това и оглавяват хора от ДПС, които също са десни. А и какво направи за някои ДПС? Мандатоносителя. За някои хората от ДПС, които оглавяват комисии, да казват, че са неподходящи, защото са неспособни, не се познават ресорите. Да е казал, примерно, той, че господин Йордан Цонев е лош финансист. Или да ми каже на мен, че аз не разбирам проблемите на телекомуникации, по положението съм бил 3 години заместник председател на Комисията за регулиране на съобщенията и съм извършил половината от инфраструктурата на телекомуникациите в България по мое време. Или да е казал... Имате много по-малък вот от БСП и от другите партии, получавате много, защото БСП са зависими от вас и вие им извивате ръцете. Очевидно, не, не извиваме ръцете на никого. И вчера това беше демонстрацията на това нещо, беше обръщението на господин Местан към министър-председателя господин Орешарски. Назначавайте ги бързо, не ги съгласувайте с мен. Ако решите ги съгласувайте постфактум, вървете напред. Това, че някой не вижда себе си реализиран в дадена властова позиция, а още повече да си председател на комисия се иска работа. Председателите на комисия не са хора, които получават някакви бонуси или някакви допълнителни екстри. Иска се много работа. Кова? Секретарка, малко повече това, пари. Това ако са нещата, които са халал да само на всеки, който трябва да се върши работа. Казвате... Това не са синекурни длъжности. Председателите на комисия понякога работят 15-20 часа на денонощие, правят работни групи, трябва да се синхронизира законодателство, трябва да се работи. И това, че ДПС има добри експерти и можещи хора, може да бъде само комплимент за нас. Преди малко казахте, че вече давате свобода на Пламен Орешарски бързо да назначава хора по свое усмотрение. Това, между другото, за първи път го казва политик тук в това студио. Вчера го казва господин Местан в обръщение към парламент. Добре, аз говоря за това студио. Принципно, това ли е концепцията вече, за да може да се спечели доверието, Орешарски сам да назначава втория ешелон, за да няма политически назначения и да няма протести срещу един областен, срещу втори областен, срещу един заместник министър, срещу трети заместник. Това може да продължи с месеци, господин Костадинов. Аз пак се връщам на това, което казвам. Винаги могат да се изкарат критики и неаргументирани атаки към всеки един, още повече, когато те не дамат същностно съдържание. Аз съм съгласен да дебатирам с всеки един, без значение дали е представител на политическа партия, на медия,
когато някой бъде критикуван за това, което е той, за това, че има някакви петна в биографията си, както господин Петков преди малко каза, не знам кой е този в енергетиката. Въпрос не е случай с господин Иванов. Има нещо конкретно. Аз мисля, че то не е вярно, че то не е стойностно и съществено, но има нещо, по което може да се води дебат. Това се случва. Димитър Цонев не огрезва, защото е с мустаци, а пък мустаците нали, са представители на. Да, такива писари е... имаше по вестите едно време. Това е горе-долу същото. Обаче има вълна за това нещо. Сега всеки един гледа са подлупа всяко едно назначение и му се търси консура. Аз слушам при вашите колеги, не знам при вас дали има подобни твърдения, казват, излизате ни хора, казват, ние сме представители на протестиращите, ма те какво не залъгват с популистка хода, ама нас тока не ни интересува, ние може да платим тока. Само че има едни 2 милиона, които не могат да го платят. И те не са на улицата, те в момента стоят и стискат палата своите глупости. Мисля да кажете, че за тях морала прави... няма значение, за тези 2 милиона няма значение морала, няма значение на значението. Напротив, ние не говорим. Правителството казва, ние ще се съобразяваме с настроението на обществото. Реагираме, да, понякога, ако направим, може да направим някаква грешка. Но се опитваме да изправим максимално бързо, защото никой не е застрахован от грешки. И от срещна страна какво казваме? Няма никакво значение вие каква програма предлагате. Нас не интересува вашите икономически виждания, на вашата програма. Ние вие нямате право, защото нашия кредит на доверие към вас свърши. Може би на тези 30 000 души е свършил кредит на доверие. Но в България има още 3 милиона и половина, които са участвали в изборите. От тези 3 милиона, 1 милиона и 300 хиляди са гласували за това правителство. Ама вие гледахте ли изследванията социологически? Част от тези 1 300 000, които са гласували за вас и за БСП, те вече са разочаровани. Вие тръгнахте с няколко гафа. Аз не знам колко са разочаровани. Когато изборите са минали преди един месец, аз видях едно лице, което беше водач на една партия, която събра 14 000 гласа. Казва се господин, забравих името, беше в НДСВ, след това беше при Кунева, пак в НДСВ, при омбудсмана. Борислав Цеков, точно така. Политическа партия на Зелена България. Той събра цяло време 14 000 гласа. Да. Господин Певски е събрал в Велинград 20 000 гласа, само в един район. Докъде идва черпи това самочувствие, господин Цеков, с този плакат, който казва кой да се измете? Той се яви на изпит преди няколко седмици и получи добре 14 000 гласа в цяла България. Логичен ви въпрос. Приемам го напълно за достоверен. Обаче, появили са хора, които са явявали на избори и от хора от НДСВ, и които бяха коалиционни партньори на Касим Дал и получиха тежък разгром. И от партията госпожа Кунева, и от Демократите на България, които казват, абе видите ли, ние не гласуваме, а сега ще отидем, ще гласуваме и ще се поправим. Това звучи като малки деца, които им се раздават карти да играят на Сантасе, казват, не, аз не се харесвам карти, да ще раздаваме много. Съгласен съм с всички, които отправят критики към правителството. И най-вече с тези, които не са партийно ангажирани и не са хора, които се радват на избори. Всеки български гражданин има право на тази позиция. И ние се стараем да се съобразяваме с нея. И в законодателната си дейност, и в политическите си послания, и в публичното съдържание, и когато има основателни критики, да се коригираме в движение максимално бързо. Но не приемам хора да. Първо някой да си присвоява право да говори от името на целия народ и при положение, че изборите са били само преди един месец да казват, не, не, тия резултати не ни харесват. Нали, голяма част от протестиращите искаха да не се разпуска на това народно събрание, за да приемем нов избирателен кодекс. Сега ние казваме, правим група и спешно почваме нов избирателен кодекс. Тоест, за да дадем шанс на непредставените, които сега са непредставени, да направим такива условия за участие на изборите, ще да бъдат представени в следващия парламент. Аз ви разбрах тезата, но много ви моля, според мен, вие грешите в нещо, че тези, които не са на протеста, за тях няма значение морала, политиката, не съм казал това нещо. Нямат значение на значенията, на когото и да било това нещо. За всички има значение морала и ние се опитваме да се съобразяваме. Ние се опитваме максимално бързо да реагираме, когато допуснем грешка, да реагираме. Защото ако другото е генерална подмяна, промяна. Да, но не казвате, че само тези хора, които са на площада в София, само за тях има значение морала. В политиката не съм казал, някой остана с впечатление, че твърде подобно нещо. Като казвате морал, тази атака срещу президента, да наречем офшорната кампания срещу него във връзка с тези преводи на пари, които нали някога се разбере дали са били автентични или не автентични, тя сега търси някаква подмяна или наистина ние не твърдим, че Плевнелиев е извършил някакво коримо деяние. Ние твърдим дали тези неща са верни или не. Така или иначе въпросът е поставен в общественото пространство. Затова искаме да се обърне, най-добре беше според мен господин президента, да се обърне към компетентните органи, защото ако това, което той твърди е факт,
Това е най-вече в негов интерес. Защото той каза, че няма такова нещо, да, категорично след края. Но според мен той трябва да се обърне към съответните компетентни органи, които да влязат в кореспонденция, както е направил министър на финансите своя колега от Кипър, да излязе по един документиран начин истината и да се каже, да, твърденията са манипулативни, президентът Росен Плевнелиев няма подобни твърдения и обстоятелства по негов адрес и господин президентът да излезе с още по-високо доверие, което ми му желаем. Това е така, че излезе, че някак си му отмъщават някой веднага след като излезе с позицията. Всеки един, трябва да бъде готов да отговаря на всякакви въпроси. Още повече, когато той задава въпроси и се опитва да бъде еталон за морал, е длъжен да отговаря на всякакви въпроси, за да има кореспонденция между думите и делата по отношение на обекта срещу нас, както и по отношение на нас самите. Има ли продължение на този казус? Докъде ще стигнете и как Вие смятате да потърсите процедурата, според която трябва да намерите истината? Аз разбрах, че министър на финансите е изпратил запитване до своя колега в Кипър, съгласувано с съответните процедури в Кипър. Не знам дали има международни норми, които регламентират този въпрос и очакваме той да ни запознае с информацията, която има. Като аз наистина се надявам това, което казва президента, да бъде вярно. Това е в негов личен интерес, в интерес на институцията, в интерес на стабилността на държавата. Благодаря ви за това. Добре, благодаря за този разговор. Пак той трябва да продължава, защото наистина за мен важното в този наш разговор беше разговор за нормата и за морала в политиката. Защото ако това го има някакси, за всичко друго ще се разберем. Това го има и потвърждение в тази посока е, че правителството, министър-председателя, лидерите на партиите реагират максимално бързо, когато има никой не е застрахован от грешки, никой не е идеален, освен Бог. Но ние се съобразяваме, когато направим грешка, както вчера каза господин Цонев, искаме прошка и се покараме за грешката си. Добре, благодаря ви. Благодаря. Вижте какво остава да видите до края на предаването. Демокрация на площада, прекрачената граница, непростимите грешки Харлан Александров и Орхан Тахир. Обезкървено ли е МВР? Готвено ли е убийство на Бойко Борисов? Къде е властта? Лице в лице с министъра на вътрешните работи Цветлин Йовчев.